да се движи в правилна позиция. Значи, в такъв случай тежестта трябва да бъде допустима, колкото да позволява кръста да е стегната. Щом натежи, той веднага ще увисне или другата грешка се изгърбват наобратно. Ами добре, нека да направим една серия трапец, да видят нашите зрители как го правим. Малко по-широк хват от раменете и изключително просто упражнение. Не, стягаш кръста, изпъваш гърба и почваш да повдигаш раменете, се едно казваш не знам. Аз така го обяснявам на клиентите. Или да си качат раменете до ушите. Точно това го използвам аз. Защото съм го чувала. С това ли ще приключим нашата тренировка за гръб? Аз мисля, че е достатъчно за днеска. Моя гръб се чувства добре. Аз добре се чувствам пред него, така че... Следва една хубава почивка, добро възстановяване. Да. Какво ще ни кажеш малко така за нашите зрители за храната? Някой съвет? Някой съвет за храната? Да ядат. Да ядат много, обаче да внимават какво ядат. Проблема не е в количеството на ядене, а в съдържанието. Значи тези, които качват мускулна маса, ако мислят, че с хляб, овесени ядки, пици, сандвичи, аз съм виждал такива кулинарни чудеса, че просто съм припадал. Значи предимно да наблягат на чистите храни, като варено задушено месо или наскара, пак сварени задушени зеленчуци, пресни салати, доколкото позволява пазара, и сезона. И може би могат да си оставят един ден в седмицата, в който аз обичам го наричам свинския ден. Аз лично не го правя. Свинския ден, в който може да ядат на поразия всичко, за каквото се сетят. Но това да бъде само един ден и винаги да е един и същ, като ден в седмицата. Примерно всяка събота. Аз също препоръчвам този ден, но само ако останалите 6 дни спазваш както трябва всичко, режим, диета и както трябва. Но ако не спазваш строг режим, този ден не трябва да присъства в твоята програма. Да, даже по-лошо ще стане. Значи фитнеса и самата кондиция 80% е хранене. Другите 20% са тренировката, професията, самия, обичайните занимания. А когато идват клиенти в залата, той идва с идеята, че трябва да отслабне спешно, примерно. И се остава на инструкторите или на треньорите. Това самия клиент трябва да го разбере, че най-важно е как ще се храни. Каквото зависи от треньорите, те ще го направят. Защото не става ти да го опънеш на една тренировка час и половина, от което половин час е кардио. И примерно той излиза навън и си взима 2 пици на парче с една бира, да речем. Чудесно като съчетание, ама няма да получи този ефект, който желая. Така че има достатъчно литература, предавания като вашето и други телевизии, се говори постоянно. Който се поинтересува, винаги ще получи информация и ако вече няма воля, значи се прилага инат. Аз съм на този принцип. Нещо, което не мога да го направя, се заинатявам. Ако инат не ми идва в момента, значи тогава трябва да се ядосам и ще го направя. Радвам се, че беше мой гост и съм сигурен, че нашите зрители научиха нещо полезно от теб за фитнеса. Дано. Ако искате да изглеждате добре, да се чувствате добре, не забравяйте спортувате, не забравяйте диетата и не гледайте отново в следващата неделя. Ако тренировката на Милена ви е харесала, то бъдете с нас и следващата седмица, когато наш гост ще бъде неколкократен шампион по културизъм – Валентин Петков. Той ще ни покаже една много интересна и интензивна тренировка за гърди. Но повече за това ще разберат само тези маняци, които ни гледат и следващия път. Да, махна съм готов. Ти ми пишеш, обаче аз не винаги чета. Тесният хват, било то на правия лост или на... Аз обаче първо започвам с... Втори дубъл.